Здравейте! В следобедните часове ще завали над Централна България, а след полунощ и над Източна. Значителни ще са валежите в Родопската област. Ще бъде ветровито с умерени югоисточни ветрове, а максималните температури ще са от 4 до 9 градуса. По-топло ще бъде по Черноморието със стойности до 11 градуса. Мъглите в Дунавската равнина ще се разсейват, но видимостта ще остане намалена. Затова бъдете внимателни и не забравяйте ограниченията. Над планините ще е облачно с валежи от сняг. По високите върхове и била ще духат умерени югоисточни ветрове. Ще е студено с максимални температури от минус 7 градуса на Мусала до минус 4 градуса на Черни връх. Дъждовни облаци са обхванали Атлантическото крайбрежие и Централното Средиземноморие. Проливни дъждове се очакват над британските острови, Италия, Албания и Гърция. Над Алпите и по Скандинавието ще превалява сняг. На повече слънце ще се радва Североизточна Европа и Пиренеите. Температурите в континента ще са от 14 градуса в Мадрид до минус 4 градуса в Москва. Утре в северните райони ще вали сняг, а на юг дъжд и сняг. Освен валежите, с усилването на вятъра ще навлезе и нов по-студен въздух, който ще понижи температурите. В петък времето ще остане без съществена промяна. През уикенда се очакват мъгли, като по-трайни ще са тези над Северна България и на места все още ще прехвърча сняг. Максималните температури ще са от минус 1 до плюс 3-4 градуса. Такава е прогнозата за времето. Желая ви хубав ден!